Какво се случи във Варна и областта през изминалата седмица? Вие гледате обзорното предаване на телевизия Черно море, седмицата през обектива. 19 февруари е тъжна дата в българската история. На този ден едно черно бесило, издигнато край София преди 145 години, припомня трагичната смърт на Васил Левски. Въпреки дъжда, десетки варненци се събраха пред барелефа на големия българин на булевард 8 Приморски полк, за да почетат паметта му. Плачи! Там близо, край град София, стърчи! Аз видях черно бесило и твой един син Българио виси на него със страшна сила. Любовта към родината и нейните герои трябва да се учи още от ранна детска възраст, казва Свилена Динкова от детска градина Слънчева дъга. Определено първото нещо, това е родолюбие и всеотдайност към нашата родина, за да могат да почувстват духа и всичко това, което се стремим да им покажем в рамките на тези 4 години, през които са в нашето детско заведение. А какво ги научихте за Левски да знаят? Ами, значи, първо на нас ни предстои една викторина, която ще бъде на 27-ми и за която децата са подготвени от своите учителки в групите по повод националния празник на България, по повод 145-годишната на Васил Левски и съответно за героите, които са дали живота си за свободата на нашето отечество. Левски – освободителя на България. Как наричаме още Левски? Апостол. Апостолът на? Свободата. Кажи ми ти, какво знаеш за Васил Левски? Че са го обесили. Скача в игрите по-добре от лъв. С битките с пашите винаги е бил пръв. Не се едно тропа и вика, повтори юначе лъвския ми скок. Десетки се поклониха пред паметника на Левски в морската градина. За упокойна молитва отслужиха свещеници от Варненската епархия. Милвай ни Боже, според великата си милост, молим ти се, чуй ни и помилвай. Господи, помилвай, Господи, помилвай, Господи, помилвай. С едноминутно мълчание и падане на колене присъстващите почетоха паметта на апостола. Звайна ритуал пред паметника на великия българин, единственият на когото народът ни е дал името Апостолът на свободата, бяха положени венци и цветя. Пред паметника му се поклониха представители на областната администрация, община Варна, общинския съвет, районните администрации в града, патриотични културни институции, учебни и детски заведения. Поклон пред паметта му. Конкурсът «Изкуството и науката за космоса» събра 250 ученици и техните учители. Участниците са от Варна и областта, Горна Оряховица, Пловдив, Стамбулийски, Разград, София, Царево, Белослав и Трявна. Инициативата е посветена на 50-годишнината от откриването на Народната астрономическа обсерватория и планетариум Николай Коперник във Варна, която се навършва на 22 май. Останахме вече на 50 години, една възраст, която сме, мисля, олегнали с много нови идеи, с нови хоризонти и с нови мечти, естествено. Официално бяха наградени призьорите и бяха връчени грамоти за участие. Учениците участваха в три категории – рисунка, есета, съчинения за по-малките и стихотворения. Музикален поздрав отправиха секстет при ансамбъл Българче и възпитаниците на балетните школи към Общинския детски комплекс във Варна. Едни ученици, които се занимават с астрономия и които желаят да полетят в космоса не само чрез словото, но и чрез предпрояването на изображенията, които те си представят, че съществуват в космоса. Програмата завърши с публична лекция на тема Коперник и хелиоцентричната система. Темата не е избрана случайно. На днешната дата, 19 февруари, отбелязваме рождението на Николай Коперник.
Уроци по летене започват във Варна. Реалити формата е дело на възпитаници на Икономическия университет в града. Инициативата цели да подготви завършващите ученици за сложните житейски ситуации и да им предложи съответно решение. Проектът е много интересен. Идеята му е да запознае младите хора с живота, който настъпва след като завършат училище, а именно как да си намерят работа, къде да живеят, т.е. как да си намерят квартира, как да управляват своят собствен бюджет и такива различни интересни идеи. Самите студенти определят начинанието като мост между училището и живота след него, като уточняват, че много често реалността се различава коренно от очакванията на зрелостниците. Ще бъде под формата на реалити сериали. Ще се излъчат 4 епизода, в които учениците ще бъдат поставени в реални житейски ситуации. 4 са темите, които ще бъдат засегнати в тези епизоди. Създаване на собствен бюджет, намиране на квартира, намиране на работа и как да живеят с бюджета, който са си създали. Мисията на уроци по летене е чрез нагледно представяне да се дадат съвети и насоки на завършващите средното си образование, да бъдат подготвени и по-уверени в себе си. Ще бъдат представени най-често срещаните типажи и ситуации, а ментори на младежите ще бъдат специалисти от областта на финансите, недвижимите имоти и работодатели. Варна е вторият по големина регион след София, който изпраща студенти в чужбина. 20% от общо 2080 в страната са кандидатите от Варна. Великобритания, като държава с най-голям избор на програми на английски език, продължава да бъде сред предпочитаните дестинации на кандидат-студентите. И дори тази година 11-класниците продължават да питат за конкретни учебни заведения и конкретни специалности, което показва, че те също са оптимистично настроени, че ще има вариант след Брексит също да продължи финансирането на български студенти. Елена Борисова от Чумен иска да продължи образованието си в Обединеното кралство. Избрала специалността козметични науки. Тук също има места, на които човек може да учи и да се развива, но тази област, в която аз искам да се развивам, тук не е достатъчно развита. И всъщност съм с едно желание, когато завърша, да се върна и да я развивам. Бизнес специалностите като икономика и маркетинг традиционно привличат много студенти. Но напоследък забелязваме засилен интерес към инженерните специалности, както от момчета, така и от момичета. И това е много хубав факт, защото навсякъде в Западна Европа и в университетите има специални програми, които финансират особено момичетата, които тръгват в тази посока. Търси се този по-иновативен, по-творчески подход към решаване на инженерните проблеми. И навсякъде в Европа, дори още в гимназията, се стимулират младите да изберат професията, която подхожда повече на техния менталитет, отколкото на това дали са момче или момиче. Във Варна представители на над 70 университета, 40 езикови центъра и пенсионни училища се събраха на най-голямото образователно изложение в България – Световно образование. Целта на форума е кандидатите да получат обстойна информация за специалностите, приемат и най-новите тенденции в областта на образованието в чужбина. Павилионите до юнашкия салон във Варна са съборени. Зоната се разчиства от строителните материали. Очаква се до средата на месец март дейностите да приключат. Предвижда се теренът да се облагороди и да се превърне в място за почивка, спейки и приятна среда. Мястото ще е продължение на парка, който обгражда драматичния театър. Средствата за дейностите са предвидени в общинския бюджет. Процедурата за облагородяване на пространството около юнашкия салон стартира през октомври миналата година. Началото бе дадено със съгласуване на идейния проект с експертния съвет по устройство на територията. Ремонтираната сграда на юнашкия салон бе официално открита в края на 2015 година. Това е най-старото спортно съоръжение в града. Строителството му започва през март 1909 година. Проектът е на архитект Манол Йорданов. В градежа са инвестирани 40 000 златни лева, дарени от общината, и 5 000 златни лева, дарени от граждани. Първите жители на морската столица, които даряват средства, са от Варненското ловно дружество, а след тях се включва и Варненското колоездачно дружество. В началото на 2016 приключи облагородяването на района около Козирката, в близост до юнашкия салон. От мястото бяха премахнати 11-те павилиона, които скриваха гледката към градинката. Мястото стана притегателно за отдих на възрастни и игра на деца.
Приходите от международен туризъм в България през миналата година са близо 7 милиарда лева, сочат данните на БНБ. Това е с над 9% повече спрямо рекордната до момента 2016 година, когато според ревизираните данни приходите са стигнали 6,3 милиарда лева. Постижението доказва ефективността на усилията да се надгражда постигнатото и да се работи за устойчивото развитие на България като целогодишна дестинация, коментира министърът на туризма Николина Ангелкова. През миналата година чуждестранните посещения на туристи у нас са били близо 9 милиона, което е със 7,6 на 100 повече от 2016 година. За пазари като Гърция и Румъния тези визити са били по над 1 милион. Много добри резултати са постигнати и на входящи пазари Германия, Турция и другите балкански страни. Инсулинова помпа и консумативи получи малкият Борко от Русе, който е с диабет от почти години. Средствата за устройството са осигурени от фирма, парите за консумативите от благотворителна инициатива на ученици от Велико Търново и Попово, които също са на инсулин. Дарението връчи председателят на асоциация до гусни дъгата Денислава Ангелова. Тази помпа и консумативите са част от добротата и от проглеждането на децата извън тяхната болка. Те прогледнаха и видяха, че трябва да бъдат добри, защото 2-годишно дете има нужда от тях. Кампанията е започнала по повод Световния ден за борба с диабета. До края на годината на Борко ще бъде дарен и сензор за измерване на кръвната захар. Животът на семейство Недялкови се преобръща, когато Борко е на година и 2 месеца. Тогава родителите разбират, че синът им има диабет. Ми приехме, а? След това мисля, че вече дълго да така се нагодиха с нещата. Консуматива. Началото беше шок. Консуматива, сензор, апаратчето, асоциация до... 53 деца могат да разчитат вече на инсулинови помпи, 21 от тях от Варна. Цената на инсулиновата помпа е около 7000 лева. Здравната каса осигурява безплатно устройствата, но само за пациентите над 30 кг. Тя не става за деца под 30 кг, т.е. за малкия Борко тази помпа няма как да бъде полезна. И в същото време тази помпа, която дава здравната каса, не може да се върже с сензор за измерване на кръвната захар. Ние искаме минимална болка и страдания за децата. Това детенце с тези пръщчета точно след 1 година няма да има кожа и чувствителност, защото измерването на кръвната захар ще бъде между 10 и 15 пъти на денонощие. Инсулиновите помпи помагат за прецизното дозиране на инсулин в организма на малките диабетици. Мерят постоянно кръвната захар и дават точна картина на колебанията й. Освен това, предотвратяват така болезнените за децата многократни обождания. Павилионите на улица Дрин, умели за наечи, показват на варненци и гости на града как с ръчните им пръсти ваят различни красиви предмети вече повече от 6 месеца. Майсторите не плащат наем, а само консумативи – ток и вода. Целта е туристите да се насочат към пазарите, популярни в цял свят. Тези, които съхраняват и показват традициите на дадена нация. Попитахме за наечиите дали са доволни от интереса към техните изкуства. Интереса към занаятите винаги е голям. Най-малкото, защото все по-рядко се срещат занаятчии като нас. Началото беше малко трудничко, но с повече търпение мисля, че ще постигнем това, за което сме тук. Има вече интерес, понаучиха на варненци специално. Около Коледа имаше така доста движение. Надяваме се сега, вече чакаме Великден, следващия празник. Ние се надяваме да бъде целогодишен, защото не може да се каже, че варненци се интересуват от туризма толкова, колкото винаги има повод за празници, винаги има близки хора, които имат нужда от подаръци. По-добре е да вземеш нещо, което правено от ръка. Спират, някои се интересуват, някои не се интересуват. Интересно им е, като отпечатваме някой графика. По принцип отпечатваме и я подарявам. И това е. Инициативата е чудесна. Тук обстановката е много добра. Сме все хора на изкуството от една кръвна група. И има интерес. Определено има интерес. Минават хората, гледат по витрините, някои се осмеляват и да влязат, макар че, нали, входа е свободен. Смятам, че предизвиквам интерес, хората все повече се заглеждат, прави им впечатление ръчната изработка, съответно влизат, интересуват се.
Занаятчиите се надяват интересът към улицата да става все по-голям и все повече любители на изкуството да се радват на тяхното творчество. Поради промяна в наредба от 2016 година, общинските съветници от Постоянната комисия по образование към Варненски общински съвет приеха нова система от правила за електронен прием в първи клас в училищата на територията на града, която ще влезе в сила за учебната 2018-2019 година. От дирекция образование и младежки дейности са използвали всички 45 000 адреса, регистрирани в системата ГРАО, и са районирали най-близките територии около всяко училище на базата на големи булеварди и близост на подлези. И използвахме старата система на райониране, когато във Варна е имало такова райониране, всяко дете от квартала да се знае в кое училище учи. Използвали сме многогодишен опит, който е ползван на територията на община Варна във връзка с разпределението на учениците. Искам да ви кажа, че в това райониране старото има вече няколко недостатъка, тъй като някои училища ги няма, други са преместени и точно това преразпределение, на което тогава е било на 500 метра от всяка къща да има училище, сега води до едно преразпределение на картата на Варна. В обхвата на училищата в центъра, за които по принцип има наплив, попадат много по-малко деца на родители с постоянен адрес в сравнение с училищата в кварталите, каза още Лилия Христова. Тя добави, че има случаи на родители, които са си купили жилища заради близост до определени училища, но след районирането адресът им попада в обхвата на друго учебно заведение. По време на районирането е констатирано дублиране на административни адреси в градската част. Например, Сливница, блок 145, има два блока с един и същи номер. Булевард Васил Левски 52, номер 52, 58 веднъж се появява до Бързар Левски и веднъж до стадион Варна. И тези съответствия ние горе-долу сме гледали, нали, така да ги нагласим, че да бъдат съответно близки до съответното училище. Липса на административни адреси в базата на ГРАО има много такива, може би това е във връзка с новото строителство. И поява на нови адреси, които са получени от януари до сега, са 7 на брой, които излязаха в системата. Нещо повече, има улици, които фигурират с 3 имена. Подаването на документи тази година ще започне през май. Новата система е подложена на обществено обсъждане. Водещият критерий за прием е близостта на постоянния или настоящия адрес на детето до училището. Когато броят на кандидат-първокласниците надхвърля броя на местата за прием в дадено училище, влизат в сила и допълнителни критерии. Ако след прилагането им броят на децата, получили равен брой точки, надвишава броя на местата за прием в съответното училище, децата се класират на случайен принцип. Родителят при подаване на заявлението има право да посочи до 10 училища, подредени по ред на желанието. Съветниците от Комисията по култура определиха състава, който ще разглежда тази годишните номинации за награда Варна. В журито, освен председателя на комисията Даниела Димова, влизат още 6 души, които според утвърдената практика са носители на наградата за предходната година. Това са Венцеслав Антонов, отличен за романа си Пътуването, Ангел Ангелов, Лора Маринова Борисова, отличена за постижение в областта на сценографията, портрета и композицията, екипът на Държавен куклен театър Варна, представен от актьора Стоян Стоянов, Неждет Ахмет, отличен за приноса си за развитието на музикалния фолклор като преподавател и изпълнител, и Татяна Капричева, отличена в областта на журналистиката за популяризиране и отразяване на културния живот на Варна. Журито ще започне да заседава през март. Носителите на награда Варна ще бъдат обявени в навечерието на 24 май. На заседанието беше отчетен и доклад за мониторинг и оценка на проекти, финансирани по фонд Култура. Безспорно, като събитие не сполучило, сред младежките проекти е творческата работилница «Опит за гнездене». Така, забелязва се тази година сравнително слабото участие на бенефициентите, тяхното участие да се включат те от своя страна с подаване на съответния информационен материал. 62% от проектите, финансирани по фонд Култура, са били насочени към младежи до 25 години. От проведени 133 анкети става ясно, че е най-висока оценката за цялостната атмосфера на събитията, а най-ниска за интериора на мястото на провеждане. Съветниците приеха още организаторите на събития да бъдат задължени да упоменават съдействието на общината и на фонд Култура. През миналата година това са направили 71% от организиралите събития.
Фестивалите или проявите, към които няма толкова засилен интерес, ще получават по-ниско финансиране, решиха още членовете на комисията. Във Варненската специализирана болница по кардиология се извършват уникални за Североизточна България диагностични и терапевтични коронарни процедури. Световният си опит в инвазивната диагностика и лечението на сърдечно-съдови заболявания през тази седмица споделя един от най-добрите специалисти в Европа, доктор Фархад Фуладвант. За телевизия Черноморе той коментира, че интервенционалната кардиология във Варна е на високо ниво. Ако говорим за спешното, т.е. за инфарктите, за нестабилните, за тези пациенти, които имат нужда веднага да бъдат поети, веднага да бъдат лекувани, трябва да ви кажа, че дори е по-добро от много европейски държави. В България, във Варна, например, един инфаркт може да бъде сложен на масата и да бъде отворена артерията за по-малко от 40 минути. Това нещо в много държави просто е мечта. Това просто е мечта. Доктор Фуладвант е във Варна, за да представи съвременните образни и функционални методики IVUS и FFR, лечение на коронарни бифуркации, новости в инвазивната кардиология. С какво методиките IVUS и FFR ще помогнат в лечението на пациентите? Помага първото нещо да се изключи там, където не трябва да се слага стент, няма да се сложи стент. Тоест на много хора имаме, които са им сложени стентове, реално погледнато може би не са имали нужда. С това нещо се разбира, че не е необходимо, не е толкова стеснен участъка. Още пък повече, когато са важни участъци, началото на голяма коронарна артерия, left main, както се казва, или ствол, там е задължително, защото поставянето на стента трябва съвсем идеално да залепва за стената. Ако той не е залепнал, той ще се запуши този стент. А с IVUS отвътре се гледа и се вижда как стента, мрежичката е залепнала точно до стената. Заедно с инвазивните кардиолози на болницата във Варна, доктор Фуладвант ще извърши уникални за Североизточна България диагностични и терапевтични коронарни процедури на пациенти от региона. Надзиратели и съдебни охранители за пореден път излязоха пред Варненския затвор. Недоволството им е част от серията протести в системата с искания за по-високи възнаграждения и равен статут за служителите в МВР. От синдиката настояват за 20% увеличение на заплатите и по-голям щат. Протестиращите се възмутиха, че новоназначен надзирател получава приблизително толкова, колкото е месечното възнаграждение за работа на лишен от свобода. Колкото един лишен от свобода е една работа, 20 лева повече взема нов назначен надзирател. А колко взема един лишен от свобода, който е на работа? Около 500 лева. Наред с ниското заплащане са проблеми и условията на труд. Ремонта само за лишените от свобода ли? Моля? Ремонта само да, за... само за тях, да. Т.е. вие къде стоите, когато имате почивка? Еми, имаме си по година стая, но там слоят са минимални. От началото на годината надзирателите са получили само 5% увеличение на заплатите. Затова протестиращите се заканиха, че ще продължат с протестните действия, докато исканията им не бъдат изпълнени. На 24 февруари е насрочен национален протест пред Министерството на правосъдието. Десетки възпитаници на школите в Общински детски комплекс във Варна се включиха в беседа на тема «Медиите като четвъртата власт». Тя се състоя в Народната астрономическа обсерватория и планетариум Николай Коперник. Учениците имаха възможност да научат полезни уроци и да споделят своите впечатления. Специални гости на беседата бяха управителя на медийна група Черноморе, Нася Атанасова, и менеджера на вестник и агенция Черноморе, Марица Гърдева, които дадоха ценни съвети и насоки на учениците. Защо власт? Четвърта ясно. Защо власт? Защото властта трябва да служи на народа. Защото трябва да е в помощ на хората. Затова власт. Кой как използва властта обаче, зависи от власт имащия. А можем ли да повлияем на властта? Би трябвало да можем. То хората, работещи в медии, трябва да се отнасят с почет и уважение към своята професия. Защото от тях зависи какво точно възприятие ще получат хората от екрана, какво точно ние внушаваме, какво показваме и какво втълпяваме, дори без да искаме и без да съзнаваме понякога дори. Медиите действат психологически изключително много върху всички нас. Журналистиката ни задължава да проверяваме всяка една новина, нейната достоверност, от три независими източника. Това е изключително трудно, но в нашите медии се прави. И в същото време една и съща новина
може да ви бъде представена точно по няколко начина и тя да стане от една и съща новина. Жълта, достоверна, негативна, позитивна и каквато още си иска. А какво научиха учениците на днешната беседа? Да, много полезно беше, защото разбрахме много неща за журналистиката, които бяха скрити за нас. Обърна се внимание на това какъв ефект може да се постигне чрез представянето на една новина по различни начини и как примерно една негативна новина и една позитивна новина могат да носят една и съща информация, но да имат различен ефект върху съответната целева група. Хареса ми днешната беседа, защото обсъдихме много желани теми за мен и за моите връстници, както и за по-големи. И се запознах с още една непозната тема за мен. Коя беше тази тема? Журналистиката и нейните безкрайно много тайни и подробности за всичко около нея. Защо медиите са четвъртата власт? Ами, защото първо човек може да ги избира, да се избира какво може да научи от тях. И защото те служат на народа, те като дават коректна информация и за проблемите в държавата било или просто новини свързани с обществото. Интересът към събитието беше голям, колкото голяма е и силата на медиите. Всички ученици останаха доволни от беседата, като част от тях изявиха желанието си да се занимават с журналистика за в бъдеще. Двустайните тристайни жилища са най-търсени на имотния пазар във Варна. През последните 3 години ръстът в цените на имотите в града е около 15-18%. През 2017 са реализирани 12 000 сделки. Изостава обаче строителството на административни сгради. Варна не е толкова активен офис център все още. Обективните причини ги знаем. Липса на добра инфраструктура, която да води лесно от София, градовете от юга и от София по-лесно до Варна. Затова видяхме по-бързо развитие на офисния пазар в Пловдив, отколкото във Варна. Във Варна интересът към покупка на жилищни имоти е съсредоточен към всички райони. Най-търсено е новото строителство. Затворените комплекси пък стават все по-привлекателни за клиентите. Апартаменти в тях се търсят предимно от млади семейства. Жилищата в комплексите предлагат контрол на достъпа и допълнителни екстри, като басейни и магазини. Живеещите в тях обаче трябва да плащат немалки месечни такси за управление на етажната собственост. Раздуване на цени в имотния сектор няма, категоричен беше Добромир Ганев. Всичко това се случи във Варна и областта през изминалата седмица, а обективът на телевизия Черно море засне новините такива, каквито са.